А? Как е? Ти влезе ли въобще, бе? Влезе ли въобще? Къде съм влезе? Ама ти, да, мокър си, да. Аз си спичках язовира, тя ме пита дали съм влезнал. Много мръсно е. Много мръсно. Кое? Язовира. Много мръсна. Много е мръсна водата, по принцип. Као, тиня. Само не прави оклипу, ще да съм ще прибиета живот. Ай, полея се. Как не те да срамя да се оригнеш толкова с много, бе? О, това е нищо. Аз хубаво да умеме. И бах ти тръгна, видяли как ми се заби за кръв. Да. Много и срам. Трябваше да имам парцалче някой. Гъбка нямаш ли? А? Гъба нямаш ли? Бая гъбички имам. На краката. Бек имаш. Няма, бера ги. Прави си пастърмут. Ага. Вегетарианска мусака. А. Ой, не прави оклипуй. За мен с мокра. А. Те ли? Но. Дай да им са как миш колата. Аз само е платно, но не ми. Давай. Давай. Ще види черното нещо, как съхва набързо. Давай. Ти денете да ебеш. Те ли? Извинявай се, да правим любов.